Здравейте, приятели! Сега пак ще направим един трик с карти. Изваждам тестето и ще накарам зрителя да се изтегли една карта, която да е. И ще покажи на камерата. И сега сложи където пожелаеш в тестето. Тук. Да. Тук. Добре. И сега ще дойде до камерата. И само с едно движение зад гърба ми. И с магичното движение абсолютно всички карти се обръщат с лицето нагоре, освен една. Може да видим до края още една обърната карта. Но няма. Само тази е единствената карта, която е обърната, и се надявам това да е зрителската карта. Да, дама Каро. Надявам се трикът да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се за канала ми и харесайте видеото. Довиждане. До другият път.